започвам от начало. Добър вечер, скъпи приятели, до болка познати приятели. Все сме си същите, все сме си ние, все сме толкова, като гледам. Радвам се, че не намаляваме. Вярвам, че ще се увеличим и сега ще кажа защо. Дайте ми да стина 15 минути. Изкушавам се, разбира се, да се хвърля в анализ, защото така е лесно. Само че смисъл от анализ няма, защото всичко е достатъчно ясно. Освен това, доста хора анализират: Радане, къде си? Те виждат до тук някъде си. Трябва да минем отвъд анализа. Няма смисъл да повтаряме онова, до което вече много пъти сме стигнали като идея. Анализът, освен това, води до отчаяние, ако го задълбочим прекалено много, защото рискуваме да попаднем в глъбини на народопсихологията, които изглеждат като бездни, от които измъкване няма. Всъщност измъкване има, просто в бездната не се гледа, покрай бездната се минава. Анализа, освен това, управлява бездействието. Няма смисъл от бездействие. И най-сетне, ако докараме анализа до край, не умеем да го направим и задълбочен, както и други партии, след избори, анализът ще ни скара задължително. Няма смисъл, ние ще се скараме и без анализ. Бъдете сигурни. И все пак някаква снимка на положението, и като че ли всички сме наясно защо сме се събрали тук, защото положението е нетърпимо, то е нетърпимо от твърде дълго време. Продължаването на нетърпимостта обаче сама по себе си е нетърпимост. Положението е такова, че Русия има поне 5 парламентарно представени партии. Да ги изброявам ли или си ги знаем? Че си ги знаем. Освен това, напоследък си мисля, че има не само парламентарно представени партии, а има и Свети Синод на разположение. ГЕРБ, който все още не е... Добре, това е непочтително и несмирено, но не смятам, че към хора трябва да имам смирение. Мога да имам смирение към ценности и към институции, не и към хора, които ги позорят. ГЕРБ е една типична народна партия или народняшка партия, или не знам аз как да квалифицирам, която се разболя от всички възможни болести, които прихващат една народняшка партия. За съжаление, за огромно съжаление, защото ГЕРБ имаше шанс, който шанс се пропиля поради лични дефицити на тези, които я ръководят. А нашето така наречено дясно се е разцепило на, някой може би ще ми помогне, вероятно има политолог, над 10 партии. И въпрос е, тая вечер, ако нещо ще се обявява, учредява, заявява, ражда, зачева или каквото искате, има ли смисъл то да бъде 11-то, 27-то или 35-то? Това е много тежък въпрос, защото появата на още един субект няма да доведе до обединение само по себе си, а би могло да доведе само до разединение. И тогава трябва да има изключително ясна причина такъв субект да се роди. Наскоро имаше президентски избори, на които всички ние и много хора, 7% от гласувалите, искаха да имат за кого да гласуват и слава Богу имаха. Трайчо, благодаря ти за саможертвеното стъпване. И мисля, че няма само на Трайчо да благодарим тази вечер. Защото ужасно важно е да има за какво, за кого и за кога и за къде. Иначе, ако няма за кого, за какво, за кога и за къде, тогава края е настъпил, отдавна е настъпил.
Това, което видяхме на президентските избори, ако е до някъде репрезентативно, тия 7%, около 7%, в София, между другото, много повече от 7%, колко бяха анализите, към 20 някъде, е изключително обнадеждаващо, защото тия 7% биха могли да бъдат и доста повече, ако на врата на Трайчо да не тежаха едни... те не са и воденични камъни, те са някакви парчета бетон, като от Берлинска стена. Бихме могли да постигнем много повече, ако забравим високомерието, ако забравим безотговорността, ако забравим безпринципността, ако забравим неяснотата в изказа и липсата на ясни координатни системи. Всъщност това, което отвръщава не само в България, струва ми се в световен мащаб избирателите и хората, които са обекти на политиката, е именно тая неяснота, именно нежеланието на политиците да се ангажират с каквото и да било конкретно нещо. Тоест ние можем преспокойно да се учим от безкрайно многото грешки на другите. Риска да ги повторим е иманентно присъщ, защото ние сме възпитавани в същото време и няма как да нямаме същите дефекти в мисленето. Само че, знаейки къде са грешките на другите, можем да се опитаме да ги поизбягваме. Ще ми се да кажа, че времето на традиционните партии отминава и ако нещо ще се ражда, зачева, появява, заявява или каквото и да е днес, то не би трябвало или поне не би си струвало да бъде традиционна партия, по-скоро би трябвало да е някаква електорална партия. Защо? Защото косата ми настръгва, като си помисля, че традиционен политически субект ще трябва да се създава с местни структури, които да кандърдисват местни хора, да ги корумпират, да ги кандидатстват да станат корумпирани по-своему, обещавайки им едно или друго. Ние можем да обещаем не постец в общинската администрация, не да назначим горката племенница, която момичето 7 година не може да си намери работа, нищо, че има едно висше образование, ведно незавършено и така нататък. Ние не би трябвало да настояваме на това, защото нашата таргет група е друга. И би трябвало да бъде друга. И ние не трябва да се опитваме да достигаме 40, 60 или 70% изборна подкрепа. Ние трябва да бъдем онези, за които си струва да се прави някаква политика. Те ще бъдат малко. Те по дефиниция са малко. Няма как да са преобладаващо мнозинство. А пък какво ще правим с това малцинствено представителство, каквото Савия, Господ и други неща покажат и каквото е писано, в крайна сметка. Защото тръгвайки да си обясняваме как нещо няма да станем, всички ще бъдем перфектни специалисти и ще начертаем най-трагичните планове. Хиляди причини има да се откажем, много малко да продължим, но всяка една от тях се струва хиляди години от обяснението защо нещо няма да стане. По тая причина, ако ще се зачева, ражда, заявява или другите глаголи там, нов политически, хайде да бъде субект, хайде да не бъде проект. И като бъде субект, за да бъде субект, той трябва да е свръхиндивидуализиран. Всеки субект се характеризира с това, че е индивидуализиран, поне в правото е така. Защото с проект, с заявяване, с безкрайно отлагане, с колебание, с компромиси, с неясноти, няма да привлечем никого. Трябва да сме наясно. Струва ми се, че можем да разчитаме при този нов политически или отдавна чакан, по-скоро той може би няма да е и нов, но ще е отдавна чакан политически субект, можем да разчитаме на мрежови структури. Можем да разчитаме и сме длъжни да разчитаме, защото няма на какво друго, на силни и безкомпромисни личности.
Такива достатъчно има, малцина обаче искат да се овъргалят в това, което се нарича българска политика. Но не е българска само лошата политика. Политиката напоследък просто е лоша. Защо е така, не се наемам да анализирам, а и няма смисъл. По тая причина трябва, освен силните личности, които да привлекат, които да не разколебаят, които да не събудят съмнението, че ясно и той отишъл там да се наяде, трябва да имаме много ясни и непосредствени цели, които да са пределно конкретно заявени и от тях да няма отстъпление. Не трябва да имаме коалиция по принцип, а трябва да имаме принципни коалиции. Тогава дори да сме малко, дори да сме малки, дори да сме скромни като политическо представителство, тогава нашата тежест ще бъде значителна. Защото сигурен стълб в едно бурно море не е голямата маса, която се носи по вълните, а е може би малката скала, която обаче стои непоклатимо там, където е. И на нея може да свети фар. Само тогава може да свети фар. По тая причина ние трябва да формулираме нашите мечти и смело трябва да мечтаем, а не да мислим в рамките само на възможното, защото възможното в днешно време изглежда твърде скромно и твърде убого. Някак не си струва да се влиза в политиката заради него. Напротив, ние трябва да заявим големите си мечти и трябва да ги преследваме неотклонно. И трябва да имаме много ясни стъпки как те се постигат. А общо взето не е толкова трудно да се формулират стъпките. Това, че те могат да се проточат твърде много във времето, не трябва да ни плаши. Това е като стария лав с онзи, който съди дърво, не се надява да се скрие под неговата сянка и да яде от плодовете му, особено ако дървото е секвоя. Но ще се радват някога на секвоята. И ми се струва, че това е което си струва и това е което трябва да правим. Надали ще построим идеално общество. С малки стъпки просто трябва да се радваме и да виждаме как успяваме да постигаме разни неща и как в крайна сметка, като се обърнем назад, пътят изминат от нас, макар да ни се вижда, че е къс, всъщност, без да е бил криволичещ, ще е достатъчно дълъг. Добре, какви са тия мечти? Значи не е като брата Стругацки, които в Сталкер, момчето, което тичаше към онова непознатото извънземното, казваше и щастие, щастие за всички. Не, няма да има щастие за всички. Само, че може да има щастие за всекиго. И към това щастие за всекиго, конкретно щастие за всекиго, или по-скоро възможност да се изпита щастие от всекиго, ние трябва да се стремим, можем да се стремим и можем да постигаме. Можем да дадем на отделния човек възможността да бъде щастлив. Дали той ще бъде си е негов проблем, разбира се. И по тази причина трябва да заявим още веднъж много ясни и конкретни цели. Малко на брой за сега. Бога ми, нека те да са малко, нека да не бъдат един безкрайен списък, който никой не може да запомни, възпроизведе, разбере и поради това никой не може да повярва в него. Нека да бъдат 2, 3, 5, не повече. Нека да не е и близкото число 7. Прекалено много са. Нека да не е нещо непостижимо, нека да е нещо, което може да се извърши с определен някакъв брой стъпки, а да не да е безкрайно отдалечено в бъдното. Пример, ако кажете, аз понеже съм фиксиран и акцентуиран характер вече върху правосъдна реформа, защото наистина вярвам, че това нещо, много неща може да поправи. Не всичко. Бога ми, няма да изчезне нито престъпност, нито ще плувнат хората в реки от мед и масло, но много неща могат да се оправят с правосъдна реформа. Ние трябва да заявим, например, привързаността си към тази идея. Само, че хората викат, ма тя не се яде. Освен това е прекалено сложна. Много кости има. Не е допечена, не е доправена. Други викат, няма да стане по този начин. Не, ние трябва да заявим политическата цел
след което трябва да заявим по какъв начин тя може да бъде постигната и трябва да заявим, че тази реформа е всеобхватна. Когато Христо ставаше министър, на него му разрешиха да пипа съда. А то съда няма и какво чак толкова много, не че няма какво да се пипа, има какво да се пипа, разбира се. Има какво да се пипа, но съда е, струва ми се, най-малко проблемната част от съдебната система. Защото ние имаме много основни правни професии. Освен съд, ние имаме прокуратура, която ясно е за сега остава недосегаема, незасегната и неназоваема като въобще нещо подлежащо на реформиране. Ние имаме адвокатура, която е нещо страшно, боя се. Ние имаме, освен това, нотариат, който изглежда доста прилично, но ако се взрете и ако питате хора от гилдията, ще ви кажат, че въобще не е толкова безпроблемно. Вие имате частни съдебни изпълнители, които наскоро бяха станали притча во язицех. Имаме и юрисконсулти, добре, имаме и следователи, те са малко по-встрани. Така че ние имаме поне 5 компонента на съдебната система или на правоохранителната система, които вопияват горко за реформа. Не е само съда. Не е само съда. Втора цел е антикорупционна политика. Всеобхватна антикорупционна политика, която няма да се оправи с един закон. Значи, този номер с един закон, тогава дайте да приемем закон за щастието и това решава проблема. Корупцията е изключително комплицирано явление. Корупцията не е пари в плик. Корупцията е начин на мислене. Този начин на мислене не може да се пребори отведнъж, не може с един закон, с една институция. Комплексен може само да е подходът. По тая причина, освен че е комплексен, той трябва да бъде непрестанно изменчив, защото корупцията е нещо неуловимо. Тя непрекъснато заема формата на съда, в който бива наливана. Добре, има достатъчно експерти, има достатъчно експертни знания в света. Няма ние да измислим топлата вода. Тоест, ние можем да кажем, искаме нашето общество да е по-малко корумпирано или почти некорумпирано. И можем да постигнем тази цел по такива и такива начини. И най-сетне, понеже имам студенти и понеже с ужас гледам тяхната действително налична функционална неграмотност, нашата образователна система също има въпиюща нужда от промяна. Добре, ето ви 3 цели, 3 мечти, ако щете. Едната е правосъдна система или мечта за справедливост, другата е антикорупция, което означава мечта за почтеност, и третото е образователна система, което означава мечта за знание. Нима тия 3 мечти са малки. Аз мисля, че са твърде големи, твърде всеобхватни. Затова нека да не бъдат много повече. Дали искате вече да си ходя? Сега свършвам. Още. Знанието, с което всички ние разполагаме и което знаем как да добием, дори да не разполагаме с него, е огромна сила. Нашите, и не само нашите, политици говорят неразбираемо, защото не знаят за какво говорят в огромната своя част и ги целят да баламосят. Но ние знаем как се решава проблем. Това е въпрос, който се преподава и има техники, по които се решават проблеми. Те са универсални. Няма отново нужда да откриваме топлата вода. Нали сме умни и красиви? Може да не сме всички красиви, но сме умни. Така че след като идентифицираме проблема и след като видим къде са слабите места, които го пораждат, и видим кои са възможните решения, и видим ресурсите, с които разполагаме, изберем с кой от ресурсите да атакуваме проблема, вече можем да минаваме към конкретни управленски, политически актове, ако нямаме мнозинство, да поставяме съответните искания по до толкова разбираем и непреодолим начин, че дето вика Ботев, с живи
не факти, а с живи законодателни предложения ще ви избудем очите. Вярно е, че уния са безочливи и избойните очи не ги плашат особено много. Мисля си в тази връзка, че ние трябва да реагираме адекватно на ситуацията и да не робуваме на никакви предразсъдъци. По едно време имаше десетилетия, в които се казваше прозрачност, транспарентност, по едно време даже и викаха. И смятах, че прозрачността е онова, което ще реши проблема. Действително, в едно общество, което изпитва чувство на срам и страх да прекрачи определени граници, прозрачността е изключително ефективно средство. В днешното общество обаче няма нито срам, нито свян, нито страх, както виждаме да се прекрачват граници. По тая причина този всевечен като че ли начин за преодоляване на проблема, прозрачността, вече е неефективен. Значи трябва да се действа по друг начин. Трябва да го измислим. Аз имам известни предложения, но няма да ги казвам тук. Добре, айде, ще нахвърлям само някакви идеи. Ще бъдем непрекъснат трън в петата, ама в смисъл не да правим само парламентарна врътка, а да изобличаваме тези, което Христо направи, например, чрез своята оставка, когато провалиха съдебната реформа практически в конституционната й част. Ще искаме непременно да има мотивация към всеки законопроект, и то не от типа преразказ кратък на неговото съдържание, при това неточен, а да има ясна позиция всеки текст за какво се приема и какъв е очаквания ефект от неговото приемане. Това е истинската мотивация на един законопроект. Ще опитваме чрез всички възможни органи, било и чрез омбудсман, да сезираме Конституционен съд за това, за онова. Или ще искаме от президента да сезира Конституционния съд, пък ако го стиска, нека да не го направи. Ще упражняваме всички възможни правни средства, дори екзотични да са. Ще използваме и парите, и знанията, и всички останали ресурси на неправителствения сектор, за да постигаме целите си. Няма да разчитаме само на традиционното парламентарно присъствие и седене по някакви банки, и в някакви комисии, и в някакви автомобили, и използване на някакви облаги. Ще искаме конкретно от decision makerите да предприемат определени действия, ще известяваме обществото за това, че сме поискали някакъв екшън да се случи и ще проследяваме дали той се е случил и ако не се е случил, защо не се е случил. Тоест, власт имащите трябва да бъдат в перманентен дискомфорт. И това е изключително ефективно според мен, защото хората, стремейки се към власт, го правят обикновено. Има, може би, процент и половина идеалисти, които използват властта, за да претворят своите виждания в света. Останалите 98% и половина, вероятно, го правят за пари и за кеф. Когато парите намалеят и когато кефът се осуети от такова поведение на сериозна, константна, макар и малка политическа сила, тогава нещата може и да помръднат към по-добро. И за да завърша, мислех си днес по повод някакво интервю, което дава в Нова телевизия, което трябваше да приключи за 4 минути, защото времето беше заето от 20-минутен разказ, как някой заварил крадец в жилището си и трябваше да се повтори около 7 пъти: какво правим сега? Какво правим сега? Какво правим сега? Какво правим сега? Докато слушах човека, говорещ преди мене за това какво правим сега, се запитах как е станала Френската революция. Великата френска буржуазна революция. Всички хора, които са участвали в нея, уния доста опасни тълпи, са били водени от егалите, фратерните, либерте, съмнявам се. Били са водени от глад, от чисто личен интерес, от чисто личен, низък, може би, интерес да си отмъстят някого. Тоест, ние трябва да умеем и да управляваме
ниските страсти на хората, водейки ги към, според нас, високи цели. На тези интереси, които са, освен това, смятам, дълбоко легитимни на повечето хора, трябва да се даде отговор. За да се даде този отговор, този интерес трябва да бъде осъзнат, формулиран, артикулиран от нас. И докато слушах, докато бях в публиката, гледах има ли българска мечта. И на този въпрос си мисля, че тази българска мечта има. И знаете ли, ние тук сме осъществената българска мечта. Казвам го с не гордост, а с известно примирение. Това е осъществимата българска мечта. Защото всеки един от вас знае защо е. Всеки един от вас знае на къде върви. Всеки един от вас знае от какво не е доволен и какво би го направило по-щастлив. Всеки един от вас вижда смисъл в своето съществуване. Всеки един от вас се е издигнал над елементарно битовото. Така че бъдете щастливи, вие сте българската мечта и тя е осъществена. Проблема е, че много малка част от нашето общество е тази осъществена българска мечта. Ние трябва да накараме хората да повярват, че те също могат да се превърнат в осъществена българска мечта, а не да мислят за нас като за умните, красивите, с дакел по жълти павета, т.е. някаква непостижима химера. Не, ние не сме непостижима химера. Ние сме тук, ние сме живи, ние сме от плът и кръв и сме осъществена българска мечта. Остава тази българска мечта да стане мечта на повече хора. И ако тя стане това, тогава още една крачка напред. Но целта е непостижима в крайна сметка. Благодаря.